Казвам се Соня Точева и съм ръководител направление връзки с обществеността и набиране на средства СОС Детски селища България. По принцип вече 22 години моето работно всекидневие протича в сферата на маркетинга, рекламата, комуникациите. Опитвам се да бъда актуална по отношение на знанията, с които разполагам, за да мога да ги прилагам на практика. Затова се интересувам и от различни видове обучения. За толкова много години съм преминала през множество обучения и в България, и в чужбина, така че имам база за сравнение. И бих могла да дам категорично една много висока оценка на обучението, на което присъствах, благодарение на любезното съдействие на Китов център, за което искам да споделя моята признателност. Очарована съм от доцент Бушнакова, един невероятно ерудиран и интересен лектор. Категорично отново най-висока оценка от моя страна, освен че ни предаде знания и усъвремени това, което всички ние имаме вече и като опит, и като представа от реалността. Тя ни накара и да мислим, провокирани, което в общи линии е за мен най-голямата полза от това наистина надграждащо обучение. И на финала бих искала да кажа, че тук в Китов център се чувствах като един много специален клиент, за което много благодаря и очаквам с нетърпение следващите предложения за обучение.